Здравейте, приятели! Отново съм тук със следващият епизод. На Clash Royale вече няма да използвам двете легендарни карти в един дек, защото разбрах, че са много слаби. Поне този е силен, нали, но е скъп. Затова направих силен дек само от карти от тренинг кампа. Направих си джайанта на 6 левел. Няма място за честване, но какво пък. Я да изиграм един френдли и после се опитаме да си отворим краун честа. Този е Frozen Peak. Поне си изхъби 6 елексир. То да не е само с спелки. Да. Иначе ще му пусна един принц. Добре, това е гадно. Сега да но джайанта стигне. Много лесна битка. Новата карта вече е излезна, а първия ни от клана вече има... махна си я дека. Защото днеска видях, че има Гоблин Ганг на 3 левел. Васко. Добре, си отваряме краун честа. Witch, Bomber, Witch, и минипека. Гатия, не. Скелетен армия. Честно казано, ще да е готино, вместо скелетен армито да е епик карта, тъй като е много силна карта, да я бяха направили легендари. Witch. Сега ще изчакаме минипека или джайант. Да, ще сложа една минипека. Та скелетен армия. Сега принца ще свърши работа.
Уизърда не успя да го удари. Не ми скилибията. Не разбирам как им хрумва да са с такива имена. Donate from Battleram. Оу. Този ще е с много легендарни. Да, започва се. О, клон спел. Един мой приятел ми обясняваше че на Арена 8 още си държи с този дек. Не знам дали е вярно или... О. Много искам клон спел. Или Боуър. Честно казвам, на Арена 8 са много силни карти. Yes. Аз имам Ice Spirit и Ice Golem, но най-много искам Епик. Този не е от игращите. Айде. Това да не би да се отказа. Ми е по-лесно за мен. Чакайте, включи Fireball в побеждаването. Йей! Аз сега нямам място. Ще направя така, за да имам място за един... Yes! Искам. Я. Common level 6. Epic level 1. На един удар, радиус 3. Rare level 4 и Legendary level 1. Честно казвам, аз съм на път да поставя рекорд. Къде... За Хайден Теслата 890 от 20 карти. Тук са 803. Добре. Сега спечелим нещо от 8. Ако спечеля Magical от 8 арена, 100% ще ми даде или клон спел, или Боуър. О. Лава Хаунд. Ще го спра. Надявам се. О, не. То да не види. То ми е копира от дека. Копирач. Пада ми кулата. Или пък не? Да, пада ми. Ти гадното. То дек трябва да го изкопирам.
Да. Кога пък събра еликсир, бе? Бомбър. Бой. Бомбър бой. Принца да удари! Yes! Не! Не! 26! Yes! На 26! Силвър. Обърнах го. Добре, отваряме Crown Chest. Така. 509 пари. 2 кристала. 2 бомб тауъра. 2 фурнеса. 3 хокрайдера и... Yes! 57 спирита. Сега, кой се струва да пусна? Този или този? Пускам този. Сега трябва да си държа арена 8. Поне докато не спечеля една от тия карти. А я се пак да видим този... Така, значи... Този е хубав, на този. Така. Тук арчери и зап. Мега миньон фаербол. Сега фаербола, ето. Толкова малко ми остава, 48 имам. Упс. И сега миньони. Така. Левел 8. Тия са ми нисък левел, ма пак свършват работа. Два фаербола ми трябва да го правя на левел 6. А сега набързо за няколко... Не, в Трибълмания е кратка, затова това беше от този епизод. Качихме арена 8, спечелихме често да арена 8. За следващия епизод ще го отворим, за да видим какви карти ще ни се паднат и довиждане.